Случвало ли се е на човек да усети, че вижда неща, които другите сякаш пропускат? Да забележи скрити модели в поведението на хората, в обществото като цяло? Според швейцарския психиатър Карл Юнг, това съвсем не е просто въображение. Това е един опасен дар. Нека да разгледаме заедно защо. Всичко започва с тази изключително силна метафора. Юнг описва свят, в който милиони хора се движат, почти в синхрон. Приемат едни и същи истини, без изобщо да ги поставят под въпрос. Живеят в една споделена илюзия, която им дава усещане за ред и сигурност. И тук идва големият въпрос. Какво става, когато някой осъзнае, че всичко това е постановка? Когато разпознае играта, в която всички участват, но никой не си го признава. Това прозрение, повярвайте, променя абсолютно всичко. Юнг открива, че наистина съществуват хора, които притежават този, както той го нарича, опасен дар. Те са тези, които виждат скритите модели, колективните илюзии и, архетипните сили, които движат обществото някъде там, под повърхността. И ето го и основният механизъм, който поддържа цялата тази сцена. Колективното несъзнавано действа като един огромен филтър. Филтър, който пропуска само онази информация, която поддържа установените правила. И това не е някаква физическа слепота, разбира се. Не, това е психологическа слепота, която осигурява една доста илюзорна, но пък удобна сигурност. А каква е непосредствената последица? Когато човек започне да вижда реалността такава каквато е, а не като някаква колективна халюцинация, той изведнъж се оказва сам. Сякаш е попаднал във вселена, където всички говорят език, който той вече просто не разбира. Добре, но защо този дар е толкова опасен? Защото когато видиш истината, сблъсъкът не е просто с невежество. О, не! Сблъсъкът е с активна съпротива. И тази съпротива си има своята цена. А ето ги и инструментите на тази съпротива. Юнг идентифицира тези изключително мощни психологически защити, например, чрез проекция. Хората приписват собствените си недостатъци на другите, нали? Чрез рационализация пък оправдава действията си, за да избегнат неудобни истини. А конформизма, той ги кара да се подчиняват на групата просто от страх да не бъдат отхвърлени. И когато човек се блъсне в тези защитни стени, резултатът е почти неизбежен. Чувство на самота, на неразбиране, дори може да се стигне до там, че да започнеш да се съмняваш в собствената си психическа стабилност, защото това, което виждаш като очевидно, се отрича от абсолютно всички останали. Обществото много често налага на прозорливия човек древни архетипни роли. Така той става изкупителна жертва, върху която групата проектира своите страхове. Или пък се превръжда в пророк, чието предупреждения, разбира се, никой не чува. Или в отшелник, който просто се оттегля, за да запази себе си. Добре, но обречен ли е тогава прозорливият човек на страдание и изолация? Според Юнг – не. Има път напред. Но този път е вътрешен и той се нарича индивидуация. Това е всъщност процесът на това да станеш този, който наистина си. Да се освободиш от колективните проекции и да интегрираш всички аспекти на своята психика, включително, разбира се, и дарбата да виждаш. Това е единственият начин да се справиш здравословно с това знание. Това пътуване има няколко ключови етапа. Първо, трябва да се изправиш лице в лице с собствената си сянка, всички онези тъмни страни, които виждаш толкова лесно от другите. След това да балансираш вътрешните си противоположности. А кулминацията е срещата с себе си, или аза, приемането на всички парадокси на човешката природа. Индивидуализацията, разбира се, е един дълъг процес. Но има и практически умения, които могат да помогнат на прозорливия човек да оцелее и дори да процъфтява в свят, който, нека си го кажем, често не го разбира. Ето това са жизнено важни инструменти. Да практикуваш селективно споделяне, например, означава да знаеш с кого можеш да бъдеш уязвим и пред кого е по-мъдро просто да замълчиш. Да се научиш на стратегическа невидимост пък е умението да избегнеш ненужен конфликт, като избереш да наблюдаваш, вместо да се намесваш. И разбира се, да култивираш чувство за хумор към абсурдите на човешката природа.
А този цитат просто блестящо илюстрира идеята за стратегическа адаптация. Тук не става дума за лицемерие, в никакъв случай. Това е мъдрост. Мъдрост, която позволява на човек да функционира ефективно, без постоянно да предизвиква защитните реакции на околните. Всички тези стъпки водят до кулминационния момент в пътуването, а именно трансформацията на това, което в началото изглежда като проклятие, в истинска благословие. Юнг описва този процес като алхимичен. Ключовият момент е, когато спреш да се бориш срещу дарбата си или да се само съжаляваш. Истинското освобождение идва, когато кажеш едно голямо «да» на целия си опит, включително болката и изолацията, които идват с него. И ето как изглежда тази трансформация на практика. Изолацията се превръща в усещане за цел. Страданието ражда мъдрост. А горчивината отстъпва място на дълбоко, истинско състрадание към човешката природа. Метафоричното олово се превръща в злато. Важно е да се запомни, че не е нужно целият свят да те разбира. Понякога е достатъчен само един човек. Един единствен човек, който споделя твоето виждане, може да направи огромна разлика и да прекъсне този порочен цикъл на изолацията. Това е, може би, най-високото постижение, самия връх на трансформацията. Това е състояние, в което дарът вече не е тежест, а се превръща в инструмент в служба на живота, който обогатява както самия индивид, така и хората около него. В крайна сметка всичко се свежда до това, нали? Най-голямата опасност не се крие в самото виждане, а в начина, по който избираме да се отнасяме към него. Това е голямото етично предизвикателство, което определя дали дарът ще бъде проклятие или благословия. И този въпрос остава отворен за всеки, който върви по този път. Пътуването от това просто да виждаш, до това да знаеш как да използваш видяното с любов и състрадание, това е, може би, най-великото приключение в човешкия живот.